И така, добре дошли потребители на YouTube, ние сме NGTV, аз съм Краш и днес снимам това видео, за да ви обясня каква ще става с канала за напред. Като цяло виждам, че поредицата на ЦСКА ви харесва, за което много се радвам и доста от гледанията са благодарение на нея и доста от абонатите. Но за жалост няма да има втори сезон на ЦСКА, мога да обясня защо и ще обясня защо, разбира се. Това е една стара поредица, която трябваше да бъде качена преди доста време, но ние бяхме спрели по едно време да качваме, доколкото се сещате. И решихме да качим поредицата в крайна сметка до края, поне първия сезон, защото очаквахме, че ще се гледа от хората. Имаше и втори сезон записан, но той беше просто пълен провал. И бях го изтрил целия, затова просто няма как да го върна и как да го кача. Но не се безпокойте, сега ще има нови поредици. И да, затова ще говоря малко по-късно в клипа. Искам да кажа просто какво представляваше сезона, нали, за да не се чуете. Бяхме привлекли няколко българи, бяхме привлекли Тонев, доколкото се сещам. Бяхме сменили Емболи, т.е. Емболи напусна и бяхме взели двама български вратари, Стефано Кунчев и още един, мисля, че не мога да се сетя точно кой беше. Като цяло от сезона беше пълна скръп, паднахме още първия кръг за купата на България, бяхме шести и както си играех и снимах, нали, защото аз мислех да правя втория сезон с записано аудио, т.е. да снимам първо геймплея, а после да запиша аудиото. Както си снимах и играех, ни уволниха, защото бяхме шести и като цяло втория сезон беше просто пълен провал и явно съм решил да го изтрия и няма как да го върна просто. Сега, след като бъде качен този клип, очаквайте доста нови клипове. Може да направим една така програма, така да го кажем. Очаквайте моя кариера, на Ванко Бой кариера и обща кариера, разбира се. Също и нови поредици сме ви подготвили. Може да пишете в коментарите какво друго ви се гледа, какви нови поредици ви се гледат. Какво ще ви бъде интересно, защото наистина доста играем в FIFA. И може би ще измислим нещо по въпроса. Също може да задавате, ако имате някакви въпроси относно това, което говорех до сега, в коментарите. Клипът беше безсмислен, т.е. геймплея беше безсмислен, защото само се разцъквам с Coutinho. Надявам се да сте разбрали какво ви казвам и да ни следите не само, нали, да сте ни следили само заради тази поредица. И следете другите поредици, пишете в коментарите какви поредици искате и до скоро. Чао!